Сега ще ви покажа как да изберете новият си рутер. Четирите критерия, по които ще го направим, това са: първо, скоростта; второ, обхвата; трето, честотите на разпространение и четвърто, цената, разбира се. Ако скоростта на интернет, която използвате, е до 100 мегабита, то тогава на вас ви трябва мегабитов рутер. Ако скоростта на интернет, която използвате, е от 100 мегабита до 1 гигабит, тогава на вас ви трябва гигабитов рутер. И разбира се, ако скоростта, която използвате, е от гигабит до 10 гигабита, тогава на вас ви трябва 10 гигабитов рутер. Вторият критерий, по който трябва да изберем нашият рутер, това е обхватът, в зависимост от това къде трябва да бъде позициониран. Ако ни трябва за апартамент, трябва да бъде съобразен с квадратурата на апартамента. Ако ни трябва за къща, трябва да бъде съобразен с нейната квадратура. Разбира се, трябва да се има в предвид и стените, които екранират, железата, които имат вътре, различните метални плоскости, огледала, врати, стъклени. Всичко това може да повлияе на обхвата. На местата, на които имаме проблеми с обхвата, използваме меш системи. Те могат да бъдат свързани с кабел, но така могат да бъдат свързани и безжично. Третият критерий, по който трябва да изберем нашият безжичен маршрутизатор, това са честотите на разпространение. В зависимост от това колко рутери се намират около нашия рутер, трябва да изберем на колко честоти може да работи той. Рутерите биват двубандови, с една мрежа, трибандови, та дори и 4 бандови. Тези, които работят на 4 банда, поддържат 6 ГГц, 2 по 5 ГГц и една 2,4 ГГц. Тези, които работят на 3 честоти, имат една 6 ГГц, една 5 ГГц и една 2,4. Тези, които работят на 2 честоти, поддържат 5 ГГц и 2,4 ГГц. А тези, които имат една честота, една мрежа, са най-обикновените рутери, те работят на 2,4 ГГц. Четвъртият критерий, по който трябва да изберем нашия рутер, това е цената. За цената от 10 до 20 лева ще сложим това подобие на рутер Repotec RP IP509. Ако някой го използвал, нека да сподели опитът му в коментарите. От 20 до 40 лева ще сложим TP-Link WR844N. От 40 до 100 лева Ruigi RG EW1200G Pro. От 100 до 200 лева Asus TUF Gaming AX 3000 V2. И за 1000 лева геймърски отново рутер Asus ROG Rapture GT AXE 16000. Ако видеото ви е било полезно, харесайте, споделете и се абонирайте за канала. В коментарите може да напишете на каква тема да бъде следващото видео. Чао и до нови срещи!